кмет по комуникацията. Аз от името и на кмета на община Силистра, който е възпрепятстван днес и не може да присъства на откриването на тази прекрасна изложба, тъй като всички знаят, че днес министърът Томислав Дончев е на посещение в нашия град. Искам от негово име, от името на ръководството на община Силистра, сърдечно да приветствам с добре дошли в нашия град гостите от Италия, господинът от Румъния, за това, че така ни оказаха вниманието и удоволствието да подредят тази прекрасна изложба от емблематичната за нас града, картинната галерия, една емблема за нашия град, така че благодаря ви и добре дошли. От името на кмета ще си така позволя да прочета едно приветствие по повод откриването на изложба Цветовете на Италия, която ще гостува тук в нашия град от 19 април до 11 май в художествената галерия. Уважаеми господин Романи, уважаеми господин Молинарио, уважаеми господин Кисьов, изключително ми е приятно да ви поздравя с изложбата Цветовете на Италия, която се реализира в нашата художествена галерия. Тя дава невероятната и уникална възможност да се докоснем до тайните на художественото изкуство на Италия. Огромна чест за мен и за силистранци е да ви посрещнем в нашия град и да изкажем удовлетворението и благодарностите си, плодна на сладата от таланта и хармонията на цветове и стилове, отразени в продукцията ни. Покорени от магията и преплитащите се в произведенията на настроения, събития и въображения, днес ние още по-силно опознахме и опитнахме Италия. Не е тайна, че проектът ни ще остави трайни следи в съзнанието ни със своето качество и динамика, позитивизъм и синхронна вагали и съвременност. Стойностните произведения на художниците от ваша страна допълват още един штрих в съвременното изобразително изкуство и обогатяват творческия фонд на художествената галерия град Силистра. Пожелавам успех на изложбата Цветовете на Италия, която е добро начало за сътрудничество и бъдещи съвместни проекти. Желаем ви здраве и творчество дълголетие. Кмет на община Силистра, доктор Юлиян Найденов. Ще си позволя в края на приветствието да отправя апел към нашите гости от Италия, не само картини. Нека така представители на всички жанрове, на всички сектори да посетят България и участват в нашия град, защото ние сме отворени за нови предизвикателства и мисля, че можем да ги поемем. Благодаря на всички вас, че днес сте уважили изложбата и за това, че присъствате на нейното откриване в художествената галерия. И ще си позволя по един поздравителен адрес. Първо ще връча на гостите. Така, господин Романи, заповядайте. Заповядайте за вас. На госпожа Данка Куртева, която така активно, разбира се, участва в организацията на тази изложба, която днес е и наш преводач тук. Заповядай. И естествено на домакина господин Кисьов. Благодаря. Заповядайте. Questa mostra a un nostro amico che purtroppo 15 giorni fa circa è scomparso, che è Mauro Barbaglio, un artista molto bravo, che dobbiamo ricordare su questa mostra. В последния момент, когато дойдоха изложбата, се оказа, че художника Марио Барбари, местник Сумат, е допуснал нашия свят и се е преселил надале в по-хубавите селения на изобразителното изкуство и се реши от организаторите тази изложба да бъде посветена на него. Това концентрирахме с неговата молба на централно място на Централната. Ci teneva tanto a fare questa mostra, infatti è l'ultimo lavoro che ha fatto e ci teneva tanto che sia fatto da persona. Последната това, която е напълно за тази изложба. Много искаше да дойде тук.
Лоб и чест почитател на нашите мероприятия и чест домакин на наши мероприятия там, в Кълъраш, ще го помоля да каже няколко думи. Je suis heureux d'être ici avec vous à cet fascinant événement vraiment international. I'm very happy to be here with you at this international exhibition. Sunt foarte fericit că mă aflu aici alături de dumneavoastră la această expoziție internațională și vreau să îi felicit pe organizatori și pe prietenul Dan Ciuchisiu și sper că această punte a artelor să Радвам се много на тази започването на тази изложба международна. Și sper că această expoziție să treacă Dunărea și se надявам тази изложба да în România, да премине Франța и да бъде изложена в град Кълъраш, град в Франция. Felicitări! Поздравления! Заповядайте, разгледайте злобата, заповядайте, вземете по чаша вино, четвете се и разгледайте